Свача се на Ајде. Давај. Обичам те, жадувам те, с мен да бъдеш била в моя свят да си. С мене ти бъди и до мене ти седи, и на здраве да си кажем за хубавите дни. Давај, силно. Два гюбека пак са, два гюбека, да? Летиш си от мен, тъгувам аз за теб, заради тебе била, живея в самота. О, обичам те, и ядувам те, с мен да бъдеш била, в моя свят да си. В моя свят бъди, с мен да си бъди, Ножица. до мене си седи, на здраве да си кажем за хубавите дни. Едно кълбо. С мен бъди и до мене ти седни, на здраве да си кажем за хубавите дни. Е достатъчно. Стига толкова. Айде нещо друго. Нещо друго. Така, два гюбека да фъгнеш. Окулто chiamare prima la negando sono. Sono come completo, fuori come un vento piano. Stanno poco no, stanno poco lì. Sono io, oh sono tu, oh sono mio. Un vento piano. Ходи два гюбека. Innamorato sono tu, amore mio sono tu, sono io, sono tu, sono mio. Достатъчно. Стига толкова. Почини. Как е? Е сега толкова ли си го? О, така е. А?